Дайте, представете ни се, откъде, от някакъв филм ли излизате, Кристина? Ние сме огнено шоу Divinitas и се надяваме да ви запалим тази вечер. Здравейте, ние сме огнено шоу Divinitas. Занимаваме се с огнено изкуство и въртене на огън. Ние сме уникални, различни и искаме да представяме най-добре за България. Търси талант. Гърда, добре български говори. Ще те ударя и ще те изхвърля през прозорца. Ето там, ето там, не ме интересува. Знаме на първия етаж. Жулито, че ще бъде заград, но трябва да внимаваме да не го препечем. Когато сте готови, ще ви гледаме с голямо удоволствие. Ще ви запалим по огненото изкуство. Три пъти да, продължавате напред. Добре, приятели. Добре, да, хубаво го направих. Очаквайте ни скоро!